Генералът на Survivor, така са племениците и наричаха крехката 26-годишна IT-специалистка Ганка Статева. Макар че в един момент я надиграха и тя се озова на острова на изкуплението, успя да вземе цели 3 скалпа в индивидуалните дуели, да се върне в играта и да си извоюва мястото на финала. В крайна сметка, журито й отреди второто място и тя се размина с голямата награда от 150 000 лева. Дали е яд, ще разберем веднага, след като си припомним едни от най-силните й моменти в реалитито. Целта ни е да лишим силен от глас, за да може гласовете на слабите да бъдат мнозинство и победите да са малко по-лесни за нас. Ганка се усеща много силна. Тя мисли, че владее цялата игра. Тя си действа методично, хвана го Ванко. Там лидер се усеща Ванко, но по-скоро мисля, че конците ги дърпа Гани. Гани е по-умната от така всички и тя ще съдейства да преразпределим гласовете, така че при едно евентуално показване на имунитета да си тръгне който трябва. Каза, че съм стратег и ти си стратег. Е. Добре, маци. Е. Дясно! Ани, дясно! Дясно! Направо! Направо! Карабао! Край! Победител е и Карабао! От село успях да стигна в града с успехи зад гърба си. На 14 е много трудно да се отделиш и да останеш сам. Бях на ръба да се откажа. Попаднах в стая с момичета, на които държах чантата, докато повръщах. Аз бях в ролята на забутаната, която чете до два. Знай, че ти вярвам безрезервно и те обичам безкрайно. Мама и тати. От 14 годишни на живея сама. А Неля, когато чуеш името Ганка, първата дума, която ти изниква? Двумисъл между интелект и морал. Та, искахме да изгоним Гани, защото видяхме, че тя дърпа конците. Изведнъж всички хора се събираха под, нали, едва ли не и нейната опека и гласуваха по един и същ начин, по който тя им каже. Край, победител е Ганка! Край, победител е Ганка! Браво, Гани, честито! Край, втория финалист е Ганка! Честито! Yes! Край, победител е Ганка! Беше трудно, пътят не беше лесен, но всичко си е струвало. Постигнах това, за което дойдох. Казвам добре дошла на Ганка Статева, която макар и крехка на вид, доказа, че е силна както в игрите, така и в стратегиите. Какво обаче ни достигна, за да завоюва титлата последния оцелял, ще разберем сега. Здравей, добре дошла. Привет. Как си? Много съм добре, благодаря. Радвам се, че съм тук и... Какво не ми е достигнало? Ами, може би, липса на добри социални умения. Аз така го оценявам. Смяташ ли? Да, виждам доста грешки в, в подхода към хората. Доста категорично, доста категорично съм отказвала комуникацията си с хора, които са били потенциални съюзници. Кои, например, имаш преди? Ами, имаш един момент с Борислава, в който аз категорично заявявам, не вярвам. То е вярно. Да. Истина е. Не вярвам. Тогава, когато Анелия се опитваше да те убеди и да... Да, да. Си партнирате. Да, категорично. И на Зоран съм заявявала категорично, че няма да играя с тях, че не желая да играя с тях. Защо? Не е било нужно. Дори в реалния живот не смятам, че така директно е нужно да казваш на някого, че или не му симпатизираш, или не му вярваш. Така че да. Добре, имаш ли за теб изненада в начина, по който в крайна сметка се разпределиха гласовете на журито? Не. 7 за Зоран, 2 за теб, 0 за Кари.
Не, щеше да има изненада, ако не бях изгледала епизодите. Но гледайки епизодите, виждайки как се развива играта и чувайки хората на синхрон какво споделят с камерата, всъщност с себе си, разсъждавайки, почти ми беше ясно, дори бях сигурна и за своите гласове, и за гласовете на Зоран. Но винаги има елемент на изненада и винаги има поне един глас, който те изненадва положително или... Но от това, което казваш, оставам с впечатлението, че докато си била там, към момента, в който още бяхте вътре в играта, да, и ти знаеш само това, което ти си видяла, което директно си говорила с другите, си била с друга представа за нещата. Да. Как биха могли да се... Тоест, ти към момента на последното ти пребиваване в Филипините си вярвала в по-голяма степен, че можеш да спечелиш и да станеш последния оцелял, така ли? Да, повече вярвах. Бях по-уверена и разчитах сякаш на хора, които, с които се сближих. От кого и разчитах... очакваше да гласува за теб, а той не гласува? Съвсем искрено, наистина очаквах подкрепа от Анелия. Не за да... Може би в журито хората по-ясно знаеха към кого отиват гласовете. И наистина стратегическата игра на Зоран и това, че допринесе за колоритността на играта, го направи достоен победител. Но сякаш очаквах подкрепата от нея, защото аз лично, заявявайки, че ще играя с някого от начало, играя с него до край. Независимо дали се налага да играем в различни коалиции, да гледаме в различни посоки. А не е ли заходна ирония на съдбата, че дори Ванко, с когото сте заедно в живота в момента, не гласува за теб, а за Зоран? Ами не, защото между другото получих много въпроси. Бе, как така този Ванко не те подкрепи? Да. Еми ние в играта не сме имали кой знае каква близка връзка. Да, симпатиите от негова страна ги видяхме реално, защото са неща, които аз не съм симпатии, чула. Симпатии, пък гласува за Зоран накрая. Да, но те са лични симпатии. Ние много често се разбира се. Да, ние много често помежду си казахме, хора при гласуването, наистина човек трябва да се опита да бъде безпристрастен и да оцени играта на някого и този, който намира за най-истинския сървайвър. И тъй като ние и коалиционно с Ванко не бяхме толкова близки. Аз си бях с Анелия през цялото време и го заявявах категорично. Той си беше с Кари и си го заяви категорично. Очевидно е играл и доста с Зоран, което на мен ми е обягнал. Между другото, много неща са ми обягнали от играта. Не знам защо. Генерал ма нищо не е разбрал. Така ли се оказа накрая? Да. А смяташ ли, че въобще това определение е адекватно, генерал? Адекватно е, защото демонстрирах желание за контрол, може би, или така излезна, но гледайки се, аз наистина го забелязах. Не съм давала шанса на Анелия да изрази своето мнение така по-свободно. А пък лидерът първо трябва да отчете мнението на хората около себе си, без да изтъква на първо място своето. И всъщност това доведе до един момент, който теб изключително много те изненада, един момент в играта. И аз предлагам сега да го припомним на нашите зрители, преди да продължим разговора. Аз смятам, че ви дължа обяснение най-вече на Ганка. Искам да ти слушам с обяснението. Просто ми пука за това, че ти излага мен. Излага мен. Ти наистина ли щеше да оставиш драго? Щях да гласувам с теб, бе, момиче. Ти не разбрали, че в тая игра играех до днес с теб на 100%. Бях предадена от човека, на когото разчитах, че играем заедно. И сега тя си вярва на хора, на които аз не вярвам. Ганка. Аз ви казах. Хора. Еми, казах ви. Ани, довери се на грешните хора и аз ти казах, че така ще се случи. Не е нещо неочаквано за мен. Да, всъщност, нали, момента, в който Анелия реши да играе заедно с Боя и Зоран, за да изгонят Драго, което ти прие като тежко предателство, но после видяхме, че преосмисли. Ами преосмисли го, защото идвайки хората ми разказват кой как играе и аз си казаха, бе, тя Анелия наистина въобще не е симпатизирала на Драго, защо не я изслушах, защо не погледнах нейната гледна точка, защото както аз съм се доверила на Драго, тя по същия начин се е доверила на Зоран. В същото време става конфликт. Не съм сигурна, не мога да кажа дали щяхме да стигнем до консенсус, но поне можехме
да стигнем до там, че да знаем, че не играем конкретно на съвета заедно. Да сте наясни двете и да няма тази драма. Да сме наясни двете и да няма точно тази излишна драмата от моя страна. Драматизма дойде от моя страна, защото виждам, че Нелия наистина е успяла да изключи човешкия фактор и е играла играта си така, както иска да изрази себе си, нейните ходове, изключителен индивидуалист. Аз го видях и там, сега го потвърждавам със сигурност. И се оказва, че е разбрала играта по-бързо от мен. Ти доста самокритично гледаш на участието си, прави ми впечатление. Ами, да, не само на участието си, по принцип се критикува много, но пък в същото време смятам, че и още веднъж да участвам, пак ще допусна грешки. Може да не са същите, да. Но отново ще допуснем грешки. Всичките сме допуснали и аз съм допуснала. А ти завоюва връщането си от острова на изкуплението. Споменахме победи и отстрани трима. Но накрая, на последния дуел, беше с една шапка, за която каза, че е изключително специална за теб. Защо? Това е единственият предмет, към който имам така наистина привързаност. Има сантиментална стойност. Това е една шапка, плетена от баба ми. Първо, нали, плетена от баба ми, ръчно плетена, тъй като имахме вкъщи вълна. Притежание на дядо ми, който я забравяше абсолютно всеки ден и чукаше на прозореца, за да му подам. Просто това е един детски спомен, с който ми изниква веднага в съзнанието, виждайки шапката, и стана един ценен предмет, просто който използвам, може би по някакъв начин, като медиатор за връзката ми с дядо. Не, че е задължително да има предмет, който да ни свързва, може да се случи без него, но... Вярно ли си я загубила и ти тая шапка? Аз я загубих в кавички на острова. Стана така, че когато тръгвахме за битка, аз винаги си прибирах шапката и съм я прибирала в едно от скритите джобчета в чантата по време на играта и отивам на острова, панирана от всякъде, всичките ситуации там са змии, има имуни и се прибирам и нямам я шапката, обаче не проверявам в скрития джоб, където винаги я слагам. Веднага алармирах, голям стрес беше, дори на играта с Мила, все още шапката не беше намерена, всички, целият екип я търсеше и концентрацията ми по време на играта с Мила наистина не беше на такова ниво, то си пролича. Важно е, че не се отрази на крайния резултат. Да. Всъщност бабата и дядо ти са те отгледали. Не така? Да, баба ми и дядо ми, тъй като майка ми и баща ми са работили през това време, така че детството си общо взето с баба и дядо, обградена с много обича. Добре, спомням да им сега какво искат и имат да кажат твоята баба Ганка и сестра ти Константина. Костадина? Да. Здравейте. Извинявай, Костадина. За мен играта на сестра ми беше много достойна. Тя беше искрена и честна, каквато е реално в живота си. Не се предаваше, беше много борбена и всяко препятствие, което й беше предоставено от Survivor, тя го премина. Имаше моменти, в които емоциите надделяваха, но смятам, че тя успя да ги овладее и не беше... И всичко беше в рамките на допустимото. Единствената грешка, според мен, която тя допусна в играта си, беше, че очакваше, че може да има истинско приятелство и доверие в такава социална игра, в която целта е да надхитриш останалите и все пак това няма как да се очаква, но смятам, че играта й беше на ниво. Ганка е първата ми внучка от трите мои внучета. Много е добра, израсна с нас, възпитана е, справя се с всичките препятствия на живота и за нас тя е най-добрата, най-хубавата. Играта ѝ беше достойна за уважение и цялото село се възхищава на играта ѝ. И ние също гордеем се, баба, с тебе. Жива и здрава да ни си. Много те обичаме. Много, баба. Всичките те обичаме. Ходила ли си в Дорково? Да, ходих си. И какво казват хората там? Ходих си преди седмица даже и имах само един ден в Дорково. Сега си звездата на село, сигурност, нали? Да, даже ето една снимка с част от децата. Беше много приятно, защото не съм очаквала децата да гледат Survivor, стратегическа игра. Те се оказаха изключително големи фенове на играта. Знаят по-големи детайли от мен, следили са супер много, супер голяма подкрепа от тях и наистина усещаш как те са толкова искрени. Може би
детската подкрепа ми е била така най-ценна по време на гледането на предаването, добре, защото да, е най-искрена. А предполагам, че идва на фона и на хейт, който сигурно получаваш. О, да, няма, да, да. Няма човек, който не получава. Доста негативизъм, между другото не виждам смисъл в това. Но получаваме негативизъм повече в социалните мрежи, и то от анонимни хора. А това тези, как които... Защото предполагам, че за първи път се сблъскваш. За първи път. В началото беше така трудно за мен. Една нощ не спах, след като четох доста негативни коментари. То след случката с Анелия, след което реших, че ще спра да ги чета. И ще обръщам внимание на хората, които идват и ми го казват в очите, защото има и такива. Случайно минавайки, които... Наистина се радват на смелостта, че сме участвали. Не конкретно на мен, дори на всички участници и адмирират за това, че сме имали смелостта да участваме в такъв формат. Нищо негативно от хора, които имат смелостта да се представят. Нищо. Да, наистина, хората, които с лицето си застават за думите си, винаги откриват позитивното и хубавото. Ти спомена и сподели в няколко различни момента в играта за трудните моменти в живота си, които си имала, които са били предимно в детството ти. Като се почне от отношението, което си получава е за белега от изгаряне, uh-huh, който имаш на ръката си и се продължи нататък. Всъщност, какво наложи ти едва 14 годишна да заживееш сама? Заживях сама в общежитие в Пазарджик, тъй като според майка ми най-важното е в днешно време да завладеем езици, което изключително подкрепям, заставам за твърдението и за да науча езици трябваше да замина силно казано, но да отида в Пазарджик на общежитие. И дистанцията не е кой знае каква, просто наистина транспорта от селото до Пазарджик не беше така. Не беше лесно, нямаше удобен транспорт. Mm-hmm. И се наложи да замина там, за което въобще не съжалявам. Имаше, да, първата година се сблъсках с известни трудности. Известни трудности? Да. Сега наистина виждам нещата като детски, не са приятни. Не искам останалите деца... Ти си бе обект на тромоз от това, което се сблъскват с това. Да, по-скоро шеговито натъртване на това, че аз съм зубър. Ако все още има деца, които са определени като такива. И то защото в началото бях настанена с момичета, които са по-големи от мен. Те са свикнали в средата, приятелки са, познати са. Аз идвам притеснена, свита, треперя през цялото време. Абе, дали ще се справя, защото то е доста трудно да отидеш в... в града, подценяваш себе си и мислиш, че знаеш много по-малко. То всъщност се оказва и че може би знаеш по-малко. Общата ти култура не е така на нивото, на което е тяхната, заради средата, която ги огражда, но да. Да. Дреболи сега, в моите очи сега са дреболи. Добре, споменахме майка ти преди малко. Аз спомням сега да я включим в разговора. Лазарина, здравей! Здравейте! За какво похвали, за какво разкритикува Ганка, като се прибрава вкъщи след Survivor? Тя на работа. Естествено, я похвалихме с това, че успя да стигне до финала, в което бяхме убедени още преди нейното тръгване. Притесненията основно ни бяха в връзка с условията, при които тя трябваше да живее известно време, съвсем нормално за родители. Смятате ли, че някъде сбърка? Въобще, позволихте ли си да така семеен разбор да правите на нейната игра? След всеки епизод се чувахме с нея и тъй като знае, че не спестявам нищо, което според мен е било нередно от нейна страна или което не ми е харесало. И сме споделили абсолютно всяка една нейна стъпка, но като цяло представянето и за мене си беше абсолютно прекрасно. Предвид на това, че се съхрани, изцяло се съхрани, беше Ганка, не допусна да влезе в тия безкрайни схеми, което според мен си беше
Много добре, от наша гледна точка. Не си спести нищо от това, което беше излъчено. В крайна сметка постигна това, което тя беше решила да постигне. А започнахте ли по-често да си казвате обичам те? Ганка сподели, че това е едно от нещата, за които си дала сметка, че е липсвало в годините. Промениха се не толкова колкото искаме нещата, но ние си имаме друг начин на комуникация и още повече разбиране в нашето семейство е, че много по-важно е да показваш обичта с отношението, с действията, с грижите един към друг. Не, естествено, страхотно е, когато и двете се дават и да ви кажеш, че ги обичаш и в същото време и го показваш. Така че много я обичаме. Ето, казвам го. Благодаря. Не се притеснявам да го кажа. И тя го знае. Много. Благодаря много, Лазарина. Еми, трябва да ти кажа, че в последните дни няколко пъти го чу по телевизията. Вече направо, да. Да, майка ми е човек, който винаги ми подчертава грешките. Опитва се да не ме нагруби, но по някакъв деликатен начин, например, винаги трябва да уважаваш противниците си. Това означава уважавай задължително противниците си. Да. Опакова го малко по-меко, но също са императивно. Опакова го малко по-меко, но аз и се вслушвам в нейните съвети. Защото дядо ми, който говореше много малко, но всъщност винаги казваше нещо, което трябва да се изпълни, казваше, ако трябва да направиш нещо важно, ако ти трябва съвет, то майка ти е човек, към когото трябва да се обърнеш. Добре, сега аз очевидно и с родителите си по-често вече използвате тези думи, но аз се сещам за един друг човек, на когото ти със сигурност много често напоследък казваш обичам те, а най-вероятно той със сигурност го чуваш и от него. И аз предлагам сега да припомня нашите зрители как започна всичко. Тук се шегува, че много си отиваме с Гани. И ние така на шега на майтап си казваме жена ми, мъже ми, жена ми, мъже ми и така. Ще бъдете готина двойка. Ти се радва само на вниманието на Ганка. Ганка си е генерал. Жената, която става сутрин и тренира, жената, която става след тренировка прави ми кици, която на обяд прави рис, вечер прави вечеря на всички. През нощта ме беше захапал паяк, сутринта Гани веднага така прояви разбиране към мене. Явно и не е, я удари го през кръст. Любов, това е. Може да дигнем много голяма Survivor сватба. И кога всъщност шегата стана сериозна работа? Шегата стана сериозна работа тогава, когато имах шанса да се запозная с него в естествена среда. Наистина в самата игра аз изцяло на шега приемах цялото нещо. Не съм чула от неговите думи, че той има симпатии към мен. Това са неща, които той е казал, разсъждавал сам с себе си. Така че... А всъщност, вие сте си говорили, неговите чувства още от тогава ли са започнали? Симпатии по-скоро, защото съм го питала и той каза ми да, нали, симпатична си ми била, казвала съм го, споделял съм го, но тръгна една такава шега, просто защото в един момент много така спекохме в племето, а той се опитваше да допринася за тонуса и си каза, абе давай се шегуваме и двамата се шегувахме. Дори аз на синхрони постоянно повтарях колко е цялото това на шега поради ред причини. Имаше ред причини, в които първо, че не исках там да се случва, второ, че и имаше неща други, които ме спират, но наистина по време на играта не сме имали никакви отношения. След като приключи играта... Какво те накара да се влюбиш в него? Наблюдавайки го, докато работи, в това, че има чувство за хумор, между другото, е едно от качествата в мъжете, което е задължително. Особено в днешното динамично ежедневие и този целият стрес покрай работата е задължително. Чувството му за хумор, отговорността към работата му и това как я върши, между другото, също доста ме впечатли. И това, че сякаш научи много важни неща от Survivor.
Ние всички имахме доста неща, които ще променим, като се върнем. Да, обаче, връщайки се в естествената среда, ако 20% от тях си се връщаш по лово. Да, се случат, е добре, докато смятам, че той не заяви, че ще промени толкова много, а всъщност промени доста в поведението си. Ами, влизайки в играта, ние не го видяхме като зрители, но той доста самоуверен, така, мъж лъв, уверен в себе си, леко така нарцистичен. Мен пък това не ми харесва. Нали, не ми харесва. В крайна сметка, жената трябва да бъде по-голям нарцист. Пак, нали? Да. И, значи лъв и генерал, интересна комбинация, да? Да. И към текущия момент мога да кажа, че той наистина успя да го овладее това нещо и да покаже, че всъщност аз съм дори по-важна от него. Да. За финал, с да или не, ще има ли Survivor сватба? Сървайвър сватба няма. Защо? Защото аз не определям на нашата връзка като Сървайвър връзка. Наистина, много е хубаво, че имахме шанс да се запознаем там, но добре, тя не е Сървайвър. Просто сватба ще има ли? Ими, не. Все още я няма в плановете, в графика. Аз съм човек с графика. Добре, в графика на Ганка за сега не е записан ден, предвиден за сватба. Благодаря, беше ми много приятно да си поговорим. Продължаваме след малко. Ще видим какво се случва в гардероба на Михайла Филева, която вчера беше избрана за БГ модна икона в категория музика. Минутите за мода ще надникнем в артистичния гардероб на певицата Михайла Филева.